Слава да благодарим и ти, Господи, благодарим и ти, Отче Свети и праведни, че имаме тая възможност да събираме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син. Ние вярваме, че Духом Той им предпредава Бога Баща пред трона на Всемогъщия Бог и сме дошли в името и достоинството на Твоя Син. И те молим да погледнеш към нас, да ни помилваш, да ни утешиш, да ни цариш и да чуеш молитвите на Твоя народ за тия хора, които са в много тежко състояние. Измъчвани от лукавия, мъчени от различни болести и страдания, съмнения, колебания. Моля Ти, Господи, да им предеш вяра, да ги укрепиш. Молим Ти, Господи, за тия жени, които са насилвани от дявола, за сестра Иванка, да отвориш път за нейното пълно освобождение и царение. Дай, Господи, да бъде откровена и искрена, да изповяда греха си, за да може да бъде развързана. Молим Те, Господи, за Десислава от Червен бряг. Ето тя вчера и днес се обажда в много тежко състояние. По нейното свидетелство майки се занимава с магиосничество, ходи по гробищата, взима пръст от умрените, фърля по хората и целият им дом са болни, и тя, и баща, и брати, и снаха, и внуци, и племеници. Господи, вразуми тая нейна майка да се опомни, да се свести, да се покае, понеже Ти даваш шанси на магиосниците да се покаят. Молим Те, Господи, за Кристина, на сестра Розалия, развържи от бесовете, освободи я, Господи. Помилвай я, Исусе. Молим Те за сестра Ели, мир и дай спокойствие, дай промисли за работа. Молим Те, Господи, и за всички уния, които са без работа, промисли за работа. Молим Те за тия, които пътуват по море, по суша, през океаните, бъди с тях. Молим Те за нашите сънародници, които са странници в чужди страни. Молим Те за сираците, за вдовиците, защити ги. Молим Те, Господи, за сестра Катя, на която са я измамили докторите и са измали 17 000 лева. Ти да я цариш. Душа на ръка да напуснеш тялото и да се махаш до тая наша сестра и тя да бъде здрава. Амин. А тя е вдовица и затова те молим и защити я, Господи. Слава на Имя. Слава да бъде името Ти. Молим Те за този човек, който се сестра Зинка предлага болен от рак. Също да го под... Жена ли? Да, жена. Тая жена да я споходиш, да я посетиш, да й даде сила да изповяда греховете си, да се отрече от греховете си, да се отрече от лукавия, да отвори сърцето си, за да влезне Святия Дух и да изгори, да унищожи раковите образования, а тя да бъде изцелена за Божия слава. Слава да бъде името Ти, благослови нашето събрание, подари ни Твоята благодат и те молим, Душе Святи, и Ти да ни ръководиш. В Твоите ръце се оставаме поклон на святото Ти име. Амин. Църкво Ти прекрасна, кръвнито моя цветна, защо си тън обярък на лава, като Yeah.
ako išče znat veky. Yeah.
на апостол Павел до църквата в Коринт. Не съм ли аз апостол, не съм ли свободен, не съм ли видял Исуса Христа, Господа нашия? Не сте ли вие мое тело в Господ? Ако на други не съм апостол, то на вас обаче съм, защото печатът на моето апостолство вие сте в Господа. Това е моята защита против ония, които ме осъждат. Нима нямаме власт да ядем и да пием. Нима нямаме власт да водим със себе си сестра, жена, както и другите апостоли и братята Господни Кифа. И не само аз и Варнава нямаме право да не работим. Кой войник служи някога на свой разнос? На свои разноски. Кой сади лозе и не яде от плода му, или кой пасе стадо и не яде от млякото на стадото. Нима по-човешки говоря това. Не и законът ли казва същото? Защото в Моисееви закон е писано: не връзвай устата на вол, който върше. Нима за волове се грижи Бог. Или казва това главно за нас? Да, за нас е писано това, защото който оре, трябва да оре с надежда и който върше, трябва да върше с надежда да получи каквото очаква. Ако ние сме посеяли у вас духовното, много ли ако поженем у вас телесното? Ако други имат дял в това, що вие владеете, то колко повече ние? Обаче ние се не ползваме от това право, а всичко търпим, за да не причиним някоя спънка на Христовото благовестие. Не знаете ли, че които свещено действат, се хранят от светилището и които служат на алтара, делят си с алтара принесеното?
Тъй Господ е заповядал проповедниците на благовестието да ядат от благовестието. Но аз се не възползвах ни в едно от тия права и не писах това, за да се приложи всичко той към мене, защото за мене е по-добре да умра, отколкото някой да ми осуети похвала. Защото ако благовествам, няма за какво да се хваля. Обязаност необходима ми се налага и горко ми, ако не благовествам. Ако доброволно вържа това, имам награда. Ако ли недоброволно, изпълнявам само поверената мен служба. А каква ми е наградата? Та е, че проповядвайки Евангелието, благовествам за Христа даром, без да се ползвам от своето право и в благовестието. Защото бидейки свободен от всички, станах роб на всички, за да придобия по-много от тях. За юдеите станах като юдеи, за да придобия юдеите. За подзаконните станах подзаконен, за да придобия подзаконните. За нямащите закон станах като за съм без закон, макар да не съм без закон пред Бога, но съм под закона на Христа, за да придобия нямащите закон. За немощните станах като немощен, за да придобия немощните. За всички станах всичко, защото по какъвто и да е начин да спася някой. А това го правя заради Евангелието, за да бъда участник в Неговите блага. Не знаете ли, че които се натичват на игрището, всички тичат, ала само един получава награда. Така тичайте, за да получите, да постигнете целта. Всеки, който се подвизава от всичко, се въздържа. Те за да получат тленен венец, а ние не тленен. Проче аз тичам не като след нещо неизвестно, удрам не като да бия въздух, но изнорявам и поробвам тялото си, да не би като проповядвам на другите, сам негоден да стана. Амин. Амин. Не съм ли апостол, не съм ли свободен, не съм ли видял Исуса Христа, Господа нашего, не сте ли вие моето дело от Господа? Пита апостол Павел римляните. И тук ще видим откъде, от някои препратки за това, което той говори, че е точно така. Не съм ли видял Исуса Христа? А когато се върнах в Йерусалим и се молех в храма, отнесох се и го видях да ми казва: «Побързайте, излез скоро от Йерусалим, защото няма да приемат моето свидетелство за мен». Аз пък отговорих: «Господи, те я знаят, че аз затварях и биех по синагогите ония, които вярваха в Тебе, и когато се проливаше кръвта на Стефана, Твоя свидетел, там стоях и аз и одобрявах неговото убиване, като пазех дрехите на ония, които го убиха. И каза ми: иди, аз ще те пратя далеко пред езичните». Ето апостол Павел е видял във видение Господ Исус Христос в храма, когато се завърна от Дамаск. И така е чул неговия глас. Той пише до коринтяните по-натам: «Вие сте нашето писмо, написано в сърцата ни, което узнават и четат всички човеци. Вие се явявате, че сте писмо Христово, стъкмено чрез нашето служение, написано не с мастило, а с духа на живия Бог. Не върху камени скрижали, а върху плетени скрижали на сърцето». Това е разликата между скрижалите в Стария Завет и Новия Завет. Новия Завет
заповедите, Евангелието е записано на нашите скрижали на сърцата ни. На сърцата ни. И ние можем, нали, да четеме Евангелието, но думите на Евангелието трябва да бъдат върху нас, върху сърцата ни. По-надолу той говори за това, каква власт имат апостолите, могат ли да ядат и да пият на разноските на църквата. И могат ли да водят всеки един от тях сестра в Господа, както другите апостоли и Кифа. И кой войник служи някога на своя разноски? Има ли такъв войник на своя разноски? Защото много хора, християни или полухристияни, негодуват за това, че свещениците получават заплати. Ако знаете колко големи са им заплатите, сега мислят, че ги повишиха и ги изравниха с медицински сестри или с учители. С учители. А по-рано пенсиите в нашата мила република България бяха изравнени с пенсиите на проститутките, за да унижат свещениците и пастирите. Сега не е така. Откакто дойде новата демокрация, нещата се подобриха. Но много християни негодуват, нали, за това, че свещениците и получават пари за това, което служат. И затова той говори тук, защо става така. Какво каза Исус на апостолите? Вървете, ето аз ви пращам като агнета посред вълци. Не носете ни кесия, ни турба, ни обуща, никого поте не поздравява. И в която къща влезете, първо казвайте мир на тая къща. И ако бъде там синът на мира, върху него ще почива вашия мир. Ако ли не, ще се върне у вас. И в тая къща стойте, и яще, и пийте каквото ви дадат, защото работникът заслужава своята прехрана. И затова свещеници, пастири, митрополити заслужават своята прехрана, само че не трябва да бъдат много алци и да искат над прехрана. Когато бех без работа, нали, останах с един лев, сестра ми се сърди, що не съм ви казал, че съм останал без пари, тя ще е да ми помогне, да ми даде. Ами защото уповавах на Бога и казах: Господи, оставам си един лев, няма какво да ям, а тук ти пиш, казвам твоето слово, не мислете за утрешния ден какво ще ядете или ще пиете, доста е злото, което се намери на днешния ден. Не мисля, утре трябва да ям и да пия. И на другия ден, казвал съм го много пъти, пристига един брат Христов Ласев дома, разбрах, вика, че си без работа, вика, ти ми купи, вика, книгата Кул Вадис, и тя, вика, струва 5 леви, цял нощ не съм спал, защо не съм ти платил книгата. И идвам да ти донеса книгата, 5 лева. На другия ден идва една жена и казва: ти ми дай часовника, моя съсед е още жив и здрав, Господ да го благослови, е часовника. И ми каза, че ремонта на часовника струва 5 лева, ето ти 5 лева. След няколко дни получих писмо от един свещеник от Враца. И той ми пише: аз си отделям от малката заплата и си скъпвам и се моля: Господи, къде те изпратя, на кой да дам тия пари? И Господ ми говори, ми даде твой адрес, изпрати ги там. И мисля, отворих, нали, плика там, 40 лева. За 8 дни имам какво да ям, но само по 5 лева. Не изпраща по 50. А по 5. Така и тука. Заслужаваме и така не съм останал жаден и гладен, защото, нали, един от директорите, като напуснах завода,
ти като гладно куче ще обикажеш завода, но нема никъде да те приемат. На работа ще се обади ви в Кърмико си да те не приемат. Но е, слава Богу, директорите ги нема, аз съм жив. Те си отидаха в горките, Господа и прости. Така, нема защо да се притеснявате, защото какво става? Работника заслужава своята прехрана. Но апостол Павел не взима нищо от църквата. Ето той пише за себе си. Сами знаете как трябва да подражавате нам, защото ние не безчинствахме при вас, нито някого ядохме даром хляб, а работихме с труд и мъка, деня и нощта, за да не отекчим някого от вас. И не за това, че имаме власт. И не за това, че нямаме власт, а за да ви дадем себе си за пример, да ни поддържават. Защото и когато бяхме между нас, поръчахме ви това, който не иска да работи, не бива да иска да яде. Вие знаете, че при комунизъм беше, който не работи, няма да яде. Защото има хора, които искат да работят, а не могат. Ето, здрави банка, можеш ли да работиш? Ей, не може. Ама трябва да яде. Значи трябва и такива да ядат. Защото и в Моисеевия закон е писано, не вързай устата на вола, който върше. Нима за волове се грижи Господ. Презвитерите, които добре изпълняват предстоящата си служба, да се удостояват с бойна почет. Най-вече пък ония, които се трудят в слово и поучение. Защото писанието казва, не вързвай устата на вола, който върше. И работникът заслужава заплатата си. Ако ние сме посеяли у вас, духовното много ли е, ако поженем у вас телесното, ако вземем от вас нещо телесно. Защото Македония и Ахая благоволиха да направят някое благодаяние за бедните светии в Йерусалим, благоволиха, па и длъжни им са, понеже ако езичните станаха съучастници в техните духовни блага, то длъжни са и там до служват със своите телесни блага. И ние сме длъжни, ако знаеме, че някои хора, наши брата, сестри, гладуват някъде, редно е да им занесеме каквото можеме и да ги нахраниме. А от никого не поисках ни сребро, ни злато, нито дреха. Сами знаете, че за моите нужди и за нуждите на ония, които бяха с мене, ми послужиха тия мои ръце. С всичко ви показах, че именно така трябва да се трудите и да поддържате слабите, а още и да помните думите на Господа Исуса Христа, защото сам Той казва, по-блажено е да се дава, нежели да се взима. Но тук трябва да кажем, че също трябва, когато хората ни дават, да ги оставаме да дават. Защото ние говориме, давайте на другите, раздавайте, споделяйте, а ние като искаме да не взимаме, както и тук апостол Павел, никой нищо не е вземал, по този начин пък ни им даваме право, ни им даваме възможност те да се проявят и да дават. И аз угаждам във всичко на всички и не търся моята полза, а ползата на многото, за да се спасят. Не знаете ли, че който свещено действа, се храни от светилището? Така и свещениците и пастирите трябва да се хранат от църква. Това е нещо нормално. И тук апостола казва за това как Господ го е употребил и го е пратил да работи. Ако благовества доброволно,
ще има награда. Ако недоброволно, няма награда. Обязано задължение. Ако ние говорим и проповядваме доброволно, с радост, ще получим награда. Но ако кажем, о, днес трябва да отида на църква, там леле, трябва да, нали, да присъствам, няма награда тогава. Отиваш по задължение. И просто си изпълнява задължение. Но няма награда. Апостол Павел изпълнява заповедта на Исус. Какво да прави, Господи? Иди в Дамаск и там ще ти кажат какво трябва да правиш. И след това има един случай, където са в събрани пророци, къде беше, в кой град там? Антиохия. В Антиохия беше апостол Павел заедно с някои пророци и учители, Варнава и Симеон, наречен Нигер, Луций и Киринеец, Манаил, съвъзпитаник на Ирод четверовластник и Савел. Когато те служеха на Господа и постеха, Дух Свети каза, отделете ми Варнава и Савел за делото, за което съм ги призвал. Тогава те, след като постиха и се молиха, възложиха ръце на тях и ги пуснаха. И тъй, изпратени от Духа Святаго, те слязоха в Селевкия и оттам отплуваха за Кипър. И по-натам, Деяния на апостолите, знаеме как апостол Павел минава през Кипър и там събитията, които стават. Какво става тук? Покорява се апостол Павел на Святия Дух. Къде да отиде, какво да проповядва. Искаше да отиде в Битиния и къде беше там, в северната част на Турция, днешна Турция, но Духа го спря и каза, няма да ходиш там, ще отидеш там, където аз те пращам. Така и ние трябва да бъдем покорни на Божия Дух. И така по-натам в 19 и 20 стих говори, защото бидейки освободен от всички, станах роб на всички, за да придобия по-многото от вас. И така нататък. За юдеите като юдеин, за да придобия юдеите, за подзаконите като подзаконен, за тия, които нямат закон, като да нямам закон, но имам закон и това е закона на Христа. Евангелието на Христос, закона на Христа, заповедите на Христа. И казва, и аз угаждам във всичко на всички. И не търся своята полза, а ползата на многото, за да могат да се спасят. Това трябва да прави и ние християните. Не да търси в църквата моята полза, твоята полза. Е, разбира се, и ползата ще търсим, когато сме болни, да оздравееме, нали, да получим изцеление. Но когато става дума да се помогне на някой човек, тогава вече се дърпаме настрани, ами това не е моя работа, ами аз не мога, ами виж някой друг град да го свърши. И търсим и някой да свърши тая работа. И така апостолът казва какво сме длъжни ние, по-силните, да правим. Ние силните сме длъжни да воюваме, да понасяме немощите на слабите и не на себе си да угаждаме. Всеки от нас е длъжен да угажда на ближния в доброто за назидание, защото и Христос не на себе си угоди. Но както е писано, кулите на ония, които те хулят, паднаха върху мене. Оние, които те хулят, паднаха върху мене. Така е и с оние, които служат, с оние, които свещено действат. Те ще трябва да понасят хули. И аз знам, нали, като ученик, че беше се подела една такава акция, да се подиграват с свещениците. Нали, имаше някаква игра между децата, като видиш свещеник, нали, да му предадеш попа. И се подиграваха със свещеници. И те понасяха хулите.
хулите за това, че са християни, че са свещеници, така и ние може да понасяме хулите, когато ни подиграват и казват ти не си пред, ти нещо не си добре, какъв Господ, нема Господ и така нататък. И ние трябва да се радваме, когато ни хулят за три Господно име. И всичко това апостолът прави, търпи с подзаконници, с юдеи, с езичници, с единствената цел заради Евангелието, за да бъде участник в евангелските блага и в това, което ни обещава Евангелието и във вечния живот. И ни дава тук един пример, че на игрището всички тичат, но само един има награда. Така тичайте, за да постигнете целта. И той пише до Филипяните, казвам тъй не защото вече достигнах или се усъвършенствах, но се стремя. Дано постигна това, за което бях застигнат от Исуса Христа, братя. Аз не мисля за себе, че съм постигнал това, но едно само правя, като забравям, що е зад мене и като се силно стремя към това, що е пред мене, тичам към целта, към наградата на горното от Бога призвание в Христа Исуса. Тук е грешката на мнозина християни. Не могат да забравят задното и се измъчат, защо това направих. Как можах да се греша? Как можах да се подпозна? Как можах това да направя? Забравяш го и вървиш напред. Това същия проблем има и нашия брат ми Мирослав. Ама аз сигурно много съм сгрешил, ама Господ ме отвърва, бе. Не те отвърва, бе, човек, бе. Никога не допускайте тази мисъл не от Бога. Господ ме отвърва. Никога. Той за това ли дойде? За това ли го биха? За това ли го разпънаха на кръста? За това ли умря? За да ни отвърля, християните, да ни отвърля. Кога може да стане той да ни забрави, ако ние го забравим? Кога може да се откаже от нас, ако ние се откажем? Иначе, ако не се откажем от нас, и затова трябва да бъдем твърди и да не се поддаваме на тия хитрости на лукавия. Господ те отвърва. Апостол Павел можеше да каже, че е устоял до край. Той усеща, че наближава неговия край и затова написа до Тимотея. Добрия подвиг се подвизавах, пътя свърших, вярата опазих. Проче очакваме венецът на правдата, който ще ми даде по-наден Господ, праведния съдя. И не само на мене, но и на всички, които са възлюбили Неговото явяване. И така аз тичам не като към нещо неизвестно, не като да бия въздуха, но изнорявам, поробвам тялото си, да не би като проповядвам на другите, сам негоден да не стана. Как поробваме тялото си? Пост и молитва. Постиме и се молиме, когато имаме опасност да стане така, че да не бъдеме угодни на Бога и така да отпаднем. Сега се проповядва масово, че християните не трябва да имат проблеми, не трябва да са болни, не трябва да страдат, не трябва да минават през си. Те трябва само да пеят, да скачат и да се радват, защото вече са в небесното царство. Ама писанието малко казва нещо по-различно. И така апостол Павел пише до Тимотей, и тъй, чедо мое, усилвай се благодата, която ти е дадена от Христа Исуса,
и каквото си чул от мене при много свидетели, предай го на верни човеци, които ще са способни на други да научат. А тук ние се гледаме да го раздем на верни, на неверни, вярват, не вярват, кулят, искаме да ги привлечем, а тук се говори за верни човеци, уния, които са верни, но тек предава и тайните на вярата. И тъй принася, и тъй принася и страдания като добър воин Исус Христос. Ето, Тимотей трябва да понесе страдания. Така и ние трябва да понесем страдания. Не е само всичко по мед и масло, не ни е обещано. Никой воин се не заплита с житейски работи. И това прави за до година своя началник. И ако некои истински мисионер или проповедник или свещеник, той не бива да се заплита с земни работи, с търговии. Не е редно свещеника да се занимава с търговия, или да отвори кръчма, или да отвори ресторант, свещеник или нещо, или пастир, или да си има бакалник и така нататък. Така говори Господ и в Откровение, че християните минават през изпитание и през кръв. И на ангела на Смирненската църква напиши, тъй казва първият и последният, който биде мъртъв и оживя, знаят твоите дела, скръп и сиромашия, но ти си богат. И хулите на ония, които казват за себе си, че са юдеи, а не са, но са сатанинско сборище. Не бой се, и никак за онова, което има да претеглиш. Брати и сестри, имаме да претеглиме по некой път нещо. Ето дяволът ще хвърли някой от вас тъмница, за да ви изкуси и ще имаш скръб 10 дни. Бъди верен до смърт и ще ти дам венеца на живота. Който има ухо, нека чуе, що Духът говори на църквата. Който побеждава, няма да бъде повреден от втората смърт. Знаете коя е втората смърт? При страшния съд идва Бог, идва Господ и започва съда. И хората, които не се намериха в книгата на живота, бяха осъдени и хвърлени в огненото езеро. Кои бяха те? Блудници, прелюбодеи, магьосници, крадци и ония, които обичат и лъжат, и те ще горят в огненото езеро, ако не се покаят. Сега Бог им дава шанс, дава им мирен договор. Сключете това мирен договор. Ама от сърце и не мислете да го нарушавате. Защото като го нарушите, не знаем в кой час Господ ще ни извика и ще си загубим вечния живот. И се събудим в ада, в пълен мрак. И накрая се обръща апостол Павел и казва, вие, които бяхте роби на греха, станахте от сърце послушни на оня вид учение, на което се предадохте. И като се освободихте от греха, станахте роби на правдата. Християнина трябва да бъде роб на правдата. Не може християнин да съгласява с лъжа. Вчера питаха нещо по телевизията, може ли на мен са ми задавали същия въпрос, някаква книга имало за един християнин, католик, който отишъл мисионер в Китай, и там имало в един град едни бандити, които дошли с едно оръдие и поставят условия на жителите на града, толкова и толкова пари на месец да им дават. Ако не дават, почват да стрелят с оръдие. И ония търчат и какво да правят хората? Събират парите от града и дават на бандити. И бандитите вилнеят. И той мисионер отива, иска да говори с тях, казва, че им носи много пари, но вместо да носи много пари, носи някакъв такъв заряд нещо, някаква бомба, взривява оръдието, но и сам той загива. И ме питат сега,
Ето, той е избил бандитите, но освободил нали, града, освободил града от бандитите. И може ли ние да направим, да излъжеме, да направим нещо, не някакъв грях, за да помогнем на някои хора, които са вътеснени? Как мислите? Трябва ли? Не. Кой каза не? Не. Не. Не имаме право. Това означава, че ние нямаме доверие на Бога. Ние по-силни ли сме от Бог, от Господ? И точно това се проповядва от революционерите. Ние може да седем живота, може да излъжеме, може да убиваме, да крадем, ама по този начин ще докараме светлото бъдеще. Ема не стара светло бъдеще. Не се получава. Защото по този начин ние правим Бога. Ако тия хора беха, ако той е мисионер, беше разнесъл Евангелието и целия град, и той град започне да се моли, знаете ли какво ще да стане с тия бандити? Щеха да изчезнат като дим. Господ щеше да ги премахне. Господи, моля те, освободи ни от тия, които ни тормозат и ни измъчват. И той ще ни освободи, не ние. Не ние с калашници и с бомби, а с молитва. Може да се променят много неща. Не знам дали знаете, когато Атила е бил пред вратата на Рим, да ми чуят, ако има тук адвентисти, защото те проповядват, не знаят какво говорят. Те говорят, че тия католиците са антихристи, че католическата църква е Изавел, а евангелските църкви са децата на Изавел и че Господ ще унищожи католиците и евангелисти и ще останат само адвентистите да се шират. Но не знаят тази история. Има един папа, Пили се казваше, забравял съм, не, Лъв, папа Лъв десети. Той излиза да се срещне с Атила. Атила слиза от коня и му се покланя до земята. И неговите привърженици, а Атила не е слизал от коня. Потъпкал е цяла Европа. Минал е през Германия и стига до Рим. И неговите приятели казват, какво правиш бе, как се хванеш на този старец? Вие не видяхте ли? Какво да види? Ама 3-4 метра мъже, вика, с огнени мечове, с гръбадни мечове. Слиза от коня и се покори на старец. И аз вика, се покорих и след знак. И се покорих и след знак. И Атила се оттегла и Рим е запазен. Разбирате ли го? Това го знам така, като история съм го чел, нали? Има такива чудеса в католическата църква, но адвентистите не искат да ги четат. Те казват, те са измислили. Има чудеса в православната църква. Вземете си житията на светиите и четете. Когато аз повярвах, нали, царувах сън. Иди прибавят. Тя има две свещени книги, да ти ги даде на теб. И аз отидах и баба, какви книги имаш ти? Библията и житията на светиите. Две свещени книги, които трябва да се четат. Защото житията на светиите може да видим много примери за подражание. Много примери. Тук ние четем Библията, апостол Павел и дава примери с Тимотей, с някой друг, че са устояли с коринтяните, с римляните. Разбира се, че си им подържавам. Но ви казвам, макар че като ви казвам, това се отнася и за мене. И аз от време на време чета, нали, гледам календара, днеска какъв празник е, еди кой си светия, прочетеш, насърчаваш се, виждаш, че тия хора, нали, са устояли и са били верни до смърт. Бъди верен до смърт и Бог ще ти даде венеца на живота и няма да участваш във втората смърт. Защото е страшно за човеците да участват във втората смърт. Нали? Знаете какво значи втора смърт.
смърт на душата. Смъртта отива окована в оковите на мрака, вечен мрак. Добре, ако имате въпроси към прочетеното, към това, че трябва работниците да се хранат от трапезата, че където отиваме по домовете, ако ни сложат нещо да ядеме, да не се притесняваме, защото те пък изпълняват такава служба, приемат ни като Божии служители. Има едно предупреждение, който вас приема, мене приема. И който приема мене, приема оня, който ме е пратил. А оня, който не ви приеме, който не приеме вас, мене не приема. И такъв, който не ви приема, вие искате да му говорите за вярата, за Бога, той не ви приема. И казва, махайте се тук, отърсете прака от дрехите и нозете си. Вие правили ли сте го? Да. Не сме, нали? Правили сме. Димчо ли са вас? Да. Да. Трябва да го правим. Който не иска, ще видите резултат. А ние се оставаме да ни тъпчат, да ни заплашват, да ни такова. Само си изтупай краката и праха и кай, оставам ви праха и ще видите какво ще се случи. Но трябва да го направим. И тогава ще видим резултата. А на такива хора по-лесно ще върне Содом и Гомор, отколко на такива, които не ви приемат. Обаждат ми се от Чехия, зов за помощ, едно момиче 16-18 години ли беше, умира. И те ни се обаждат, идете до този адрес, ние отиваме, излиза майката с едно кученце, викам, ние сме християни, може ли да се помолим за дъщеря? Не, не може. Не може. Ако сте лекари, може. Иначе не. Абе, жено, само да се помолим 5 минути и излиза. 5 минути се помолим за дъщеря. Не може. И ние си излезахме. Не смисъл топали краката, но си тръгнахме. И брат Коли се обазва. Чекай момичето на други ден е починал. Не може. Защо не може? Защото сте християни. И като не приемате нас, кого не приехте? Не приехте Исус. Исус се отдръпна и дявола унищожи дъщеря. Това е станало. Това става. Разбира се, ние няма да се натрапваме на хора, които... Или пък, нали, предложение да се молим, аз съм ви казал, съм се чудил, нали, че може да се молиме, обаче в името на Димитър Благоев, на бившия там. Бирюзов ли беше тая? Не Бирюзов, а дето и катал в Васил Левски там. А Владимир Вазов? Владимир Вазов. В един блок. Едно момче парализирано, тогава Бог изцели две жени парализирани, едната от инсулт, другата от Паркинсон. И те научили родителите, викат и там. Отиваме, момчето лежи, 25-6 годишен, молиш. Ами, разказваме им ние за тия изцеления и го питаме, искаш ли да се молиме на Господ Исус Христос, както и цари сестра Кети и сестра Здравка и теб да те дигне и да те изцери. Но трябва да се помолиме в името на Господ Исус Христос. Той помолчава и казва, не. Не искам. Ако сте съгласни да се молиме, само в името на Димитър Благоев. Абе, вика момче, Димитър Благоев е умрял. Той не може да ти помогне. Той е умрял. Неговото тяло... И стои мъртъв. И стои мъртъв. Ама той Исус е умрял. Викам, Исус не е умрял. Исус е умрял, но е възкъснал. Исус е жив. Тия хора, Здравка и Кети, беха и царени, аз съм свидетел и ти говоря пред Бога, моите очи ги видеха парализирани и после ги видеха здрави. Здрави и царени. Искаш ли да се помолим в името на Исус Христос? Не.
Ако се помолите в името на Димитър Благоев, да, викам и тогава аз и тръгвам. Аз на Димитър Благоев няма да си моля. Димитър Благоев е умрал. Нали, той е българин, нали, някакъв социалист, какъв ще да е, но е умрал бе човек. Не може, не мога да се моля на умралите аз. И това момче след една седмица почина. Разбирате ли? Има неща, които точно трябва да се справят. Сега, апостол Павел пише до Тимотей, не полагай прибързано ръце. Не полагай прибързано ръце и не ставай съучастник в чужди грехове. Не ставай съучастник в чужди грехове. А ние точно това правим. Невярващи хора, да отидеме да се молим, вярващи и невярващи. Ама помолете се, не може да се молим. Писано е, а че ние не вярваме на думите на Исус. Който вярва в Него има живот вечен, който не вярва е вече осъден. Щом не вярва, този човек е осъден. Ти можеш да се молиш, може да се моли цялата земя. Милиони хора да се молят, той е осъден. Той какво трябва да направи? И трябва да повярва. Трябва да каже, какво да направя? Какво да направя? Може ли? Какво да направя да повярвам? Ето ти едно евангелче. Чети Евангелието, а ако повярваш това, което пише в Евангелието, това е вярата. Да не мисли, че вярата е нещо да правиш някакви големи чудеса. Четеш Новия Завет и каквото намериш, нали, там прочетеш, ако го повярваш, това е вярата. И ти си станал какво? Станал си вярваш. Ти си вярваш. И другото, което е също казва, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не вярва, е вече осъден. Той вече е осъден. И като декларираш, аз не вярвам, ти вече си осъден. И затова ви моля, идвате с такива бележки и особено малката Бойка, която е до мене тук. Една жена е болна от рак. Един мъж е, вярва ли? Не вярва. Еми, няма да стане. Разберете първо, товарите църквата и това нещо няма да стане. Няма да са. И затова питайте ги тия хора. Искаш ли да повярваш? Не искам. Довиждане. Ама, нали, вие сте милостиви. Вие сте милостиви, ама не може да бъдем по-милостиви от Господа. И хората се напъват, ама викат, ама молят се, ама постат и накрая нищо. И какво става? Разочарование. Разочарование. Като случая с, нали, чухте там в Пламен, Пламен от Елимпелин, болен, предполагам, нали, Броко Премоне е бил от коронавирус. Бог те изцерява, ето ти си изцерен, утре ще върши и Пламен умира. И сега, и ми се обажда жена му, ела да се моли за възкресение на Пламен. Към него да стане, него да възкресне. Как ще стане? Ама защо толкова пророчества? Защото тия пророчества са фалшиви. Защото това не е пророчество. Той не е чул, никой не е чул Божия глас. Той има желание и добро чувство Пламен да бъде и царен. Обаче Пламен не оздравява. Защо? Защото Господ иска от него да се покая. И ако Бог е казал Пламен да изповяда греха си, какъв грех не извърши и не го каже, той няма да бъде и царен. Няма да бъде и царен. Това е причината. И ние се молиме, но се молиме за хора, които искат да повярват. Като кажа, искам да повярвам, Господ променя нещата. Така, има ли за прочетеното, брат Христо, има въпрос? Тук 15, 16, 17 стих. Става просто го каза, обаче... Е, това се отнася за апостолите, за служителите или за обикновените християни. Но аз не се възползвах ни едно от тия права и не писах това, за да се приложи всичко до мене. Защото за мен е по-добре да умра, отколкото някой да се отиде по хвалата. Това е много силно. Това е от тебе награда. Това е за апостол, не е за един обикновен християни. Така си го представяте, мога да бъркам.
Защото ако благовествам, няма за какво да се хваля. Обязаност необходим е и групови, ако не благовествам. Това е пак конкретно за него, защото Господ му се яви, той се яви пред него и той го види, че е Господ. Докато другите чука само гръми и нищо друго. Ако доброволно върша, това имам награда. Ако и не е доброволно, изпълнявам само говоря, защото ти казал, ако не е доброволно по задължение, тук по-добре да не идвам от църква. Ама не, не, да, отнася се и за миряните. Едно благовество за апостола, а друго благовество за... Ма не само апостолите. Сега тук между нас няма апостоли. Но отиваш на църква и свещеника си отива на църква и си служи. Той е служител в църквата. Ако той го прави с усърдие, с радост, с желание, да някои хора да поверят, да спасат, той ще получи награда. Но ако го прави само заради заплатата, нищо няма да получи. Нищо няма да получи. Сега аз съм се молил за тия пастири, които си отидаха и сега нямам право да говоря против пастирите, освен пред двама свидетели. Нали? Но те си заминаха тия хора. И аз се препирам с Господ и казвам, Господи, ама тия хора, тия хора са ме предавали. Те са писали доноси против мен. Ама те са твои служители. Те са служили в църквата. Те са проповядвали Евангелие. Те са се молили. Те са чели Слово. Те нямат ли да получат награда? Знаете ли какво ми отговори Господ? Ми те са си я получили. И те си получаваха заплати. Те си получиха заплати за това, което са правили. А за това, което са вършили срещу църквата, ще трябва да отговаря. Трябва да отговаря. Ама Господи, аз съм свидетел на един от пастирите, помаза една дреха и моя, на моя първа братовчетка, нали, да мъжа и беше и царен. Пастира помаза една дреха, занесе сестра ми дрехата на Румяна дъщеря й, болна от рак и Бог я изцери. Пастира ли я изцери? Кой я изцери? Святия Дух я изцери. Ама той е служител, той служи. Получил си е заплата. Той е служил и е служил за тия. За това време, да е той служил, си е получавал заплатата. Какво иска? Е това е, което апостола говори. Дали служиш на Господ от желание, от любов, от редност да си спасяват души, дали искаш като дойде някой маса хора, не знам дали вие знаете, Георги Димитров е посещавал Първа евангелска църква. Обаче е задавал такива провокационни въпроси, като брат Христо също. Не, извинявай, брат Христо. Но постоянно е задавал разни въпроси. Един път един пастир го е фанал за ухото, за ухото го е фанал и го извел из църката и го изпъдил вънка на църква. И Димитров става най-големият атеист, озлобен срещу този пастир. Не знам дали знаете, но същото нещо се е случило с Мао Дзедун. Мао Дзедун е бил християнин. И от Америка пристига един такъв мисионер, евангелизатор. И Мао успява да се промъкне в хотела, където е той евангелизатор. Обаче излизат двама яки мъже, бодигардовете на мисионера, хвърлят му един бой и го изхвърлят на улица. И Мао се озлобява и тръгва срещу християнство. Разбирате ли? Защо са постъпили така? Ами защото са се изпълнявали задълженията като чиновници и той е пастир. Ама той е пастир, нали са ми казвали конгрешаните сега, като ми чуят, че ми анатемосват. Той вика се е закачал момичетата, жените там, нали, бил по тая част, според тек, ами да е закачал момичетата и жените, ще го пали за ушите и ще му каже, ето къде ще зиди, ще мируваме. А не за ухото и айде навън. Не искам да кажа, че едно е да се грижи за човека, който е душа. Георги Бакалов е същата работа. Георги Бакалов отива в една православна църква и пита,
какво трябва да направя сега, как да запала свеж, какво да направя и свещение, какво да... А я не ме пита и какво да правят другите правените и какво ме питаш? Вика, съвсем грубо ме наруга и аз излезах и не стъпих вече православата. Разбрахте ли? Той свещеник кой е направил? Изпълнявал си задължението като чиновник в църква. Той си е пел, той си е чел Евангелие, той си е... Но отношението ми е било грубо към хора. Изпълнява ли се това Слово Божие, ако некои от тия служители, апостоли си казват, Господ се забави и започне да яде и да пие с нечестивците и почне да бие момчетата и момичетата ми, неговите, какво ще стане? Ще дойда в час, който не ме очаква и ще поставя дялът му с тия на неверните и нечестивите. Затова трябва да бъдем внимателни към всеки човек, към всеки измъчен човек, който е влезнал тук, който... Затова ви казвам, дори атеисти, магиотници, що търси, говори с него, помогни му да може да намери истината, а не да го отсича, да го махи си от тук, ти си еди, къв си, ти си еди, еди какво си. За това говори апостол, защото иначе той е чиновник, апостол, чиновник, апостол и получава заплата. И затова аз се стъписах, когато Господ ми говори, аз на сън говоря с Господ и викам тия пастири, са ти били служители, те са проповядвали и Господ ми отговори. И затова си получили заплати. Какво искаш? Те са получавали заплати. Така са работили. А когато са писали там, списате и са предавали хората, не са ли давали сметка, че предават Христос? Предават части от тялото на Исус Христос. И знаете, Димчо ще ви каже, един от тия пастири, ме кари от тях на гости и почваме да се караме, да се припираме за как трябва да се проповядва заедно с един от пастирите, дали да проповяда наред Евангелието от Матея 1.1 до Откровение 22.21 или по календара. И те пастирите казват по календара. Аз се оказа, че по календара така е нарезан. Календара, че в неделя да се проповяда това, което искат власти. И идва Саша Зарева при мене и ми казва, брат Петре, дойдоха от държавна сигурност и искат моят мъж да не проповядва по 120 теми. Тия теми да не ги, да не занимава хората. Най-много да проповядва, да се покоряват хората на всяка власт, да се молят за всяко началство. Има си стихове, които трябва да се, те да се проповядват за тях. Ама и за тях ще се проповядва, ще се покоряваме на всеко началство, ще се молим и за високо поставените, за ниско поставените, ще се молим, но това да бъде център. А другото, за дарби, за такива работи, да не се проповядва. Дарбите са били за едно време, защото те знаят, хората от държавна сигурност, че точно там, където има дарби, там се съживява народа. И затова ги мачкат и не може. Затова се опочиха срещу нас и са забраниха това събрали първо Евангелие. Но благодариме на Бога, че Господ ни държа там 3 години и като започнаха да пишат, почнават дойде майор Никола, вика всеки да пишат против тебе. Ще трябва да ви забраним това събрание. Спираш да се забранявам ти да се молиш. Викам, не можеш. Как не може? Ти знаеш и кой съм аз. Абе, кой ще да си? Не може да ми забрани да се моля, бе човек. Ма ще вкарам затвора и там ще се моля. Може да ми сложиш и към една лепайка тук и пак се моля. Не може. Има нещо, което вие не можете да забраните. Той бе, да я да се чуя. Има нещо, което не може да забрани. Къде са тия пастири? Сега. Тето са писали доноси и аз им казвам кои са, защото през нощта Господ ми казва кои са. Събрали са се, викат Цветков, шефа на комитета по вероисповедание. Искат от него да забрани събраните първо Евангелие. Той отива в Пето Реоно. В Пето Реоно, началника на Пето Реоно ми беше съученик.
Никола Ангел. Отидат при него и му казват, Никола Ангел, полковник Ангел, да забрани събранието на Петър Върх. А той ми е случай. И той казва, държавна сигурност и държавна сигурност, да си забрани това събрание. Е, и аз се моля за тия пастири. Моля ти се, Боже, моля ти се, благослови ги. Не мога да ги молиш. Ама те са ти били служители, те са служили на тебе, те служат на тебе. Затова си получават заплати. Затова си получават заплати, чуйте ми всички пастири. Ако служите само за заплати, горко ви. Ако служите само за заплати. И ако не се интересувате, кой от пасомите го боли крака, кой го боли ръката, кой сега слушам, една проповед да се смеяли и да се плачали, какво да правят. Здравите хора, здравите хора са принасят, какво беше? Принасят, са полезни. Те принасят полза на църквата. Здравите хора ходят, благовестват, посещават, пеят, участват в хвалението и са полезни за църквата. Болните са ценни за църквата. Те имат много ценни души. И да си седат болни и да бъдат ценни души за Бога. Как ще седат болни, бе? Защо? Ако ти си болен, ако детето ти е болен, ако жената ти е болна, ще оставаш ли да бъде ценна и да не се молиш за нея? Не знам с кой бехме с другия Жоро в Етрополе. На събор излиза един пастир и казва, важно е спасение на душата, а изцелението изобщо не е важно. Брати и сестри, да ни занимават и с изцеления и не гледа мене, нали? Какво ще кажа, защото аз съм след него ще говоря и аз ставам. И те се съгласиха, че важно е спасението, а изцелението изобщо не е важно. И пастира на Етрополе седи тук до мене, до тук, вона, аз казвам. И казвам, питам ви сега, ако вашите деца се разболеят и утре лекарите казват, ние сме до тук, ние сме до тук, няма лек за детето ви, ще бъде ли важно божественото изцеление? И брат Павел до мене. Господи, моля ти се да не ми се разболее детето. Моля ти се детето да не ми се разболее. Значи, когато е твоето дете да не се разболее. А когато чудо дете се е разболел, то не е важно, бе, то ще отиде при Бога. И добре, нали, твоето дете ще отиде при Бога. Разбирате ли, какво е това? Кажете ми, какво е това поведение? Лицемерие. Лицемерие, трябва да говорим истината. Така. Такива лицемери Господ направо директно ги изобличава. Ако е моето дете, тогава е важно. Ако е чуждото дете, това не е важно. И егоизъм. Как да не е важно? Как да не е важно? Егоизъм. Събрали се в доктор Лонг, извинявай Панчо, че пак ви спомнявам, там имаше много добри и сега има добри християни. Да се молят за светлата, Бог да си я прибере. Ученичка в 9-ти клас разболява се от автоимунно заболяване. Да си я прибере Господ, защото щела да направи много. И бабата там викала само, Господи да бъде волята ти, Господи да бъде волята ти. Викам, коя тая, която предложи да се моля? Ами еди коя си, и аз се срещам на пазара това. И викам, сестро. Сега точно се сетих до този пример. Сега точно се сетих до този пример. За бабата и... И аз срещам на пазара. Вика, може ли да у вас да се молим за сина? Любец, се казва сина. 16 години, 18 годишен. Защо? А тя е казала на баба. Еми тя сега е млада, да си отиде при Бога, иначе кой знае колко грехове ще натрупа, да си я прибере Господ. И се събират около един куп там и викат. Господи, прибери си я, прибери си я, прибери си я. Но това е, това са клетви. Това са клетви. И аз сънувах за други хора, предупреждавай,
никога да не се молят с подобни молитви. Господи, прибери си. Аз да не съм убиен. Вие искате да направите Исус убиец. Прибери си го. Прибери си го. Как си го прибери? Ви като го убиете. Никога не се молете с подобни молитви. И казвам, ми да дойдем у вас да се молим и за люди. Защо? Да си го прибери Господ, защото той е младеж и кой знае колко грехове ще направи. Тя като ми, какво искаш да кажа? От тогава, като ме види некъде по улиците, отива на другите тър. Бега от мене като опърлен. Това работа на християни ли е? Не. Да се молят, прибери си го. Ето го, брат Христо, това е отговор. Детето ти е болно, внучката ти е болна. Сестро, хайде да направим верижен пост. Дайте утре всички да бъдем пост. Да станем, да се молим за това дете. Това е от душа. А не е. Това и целенето не е важно. То не е важно. Важно. Всичко е важно. Всичко е важно. Ами... Цонке, слаби, добре ли е, жив ли е, здрав ли е? Да, скоро се чухме. А? Да, скоро се чухме, добре. Скоро ще се вижда. Чухме се. Абе, днеска защо съм се сетил за това, слаби, ми трябва да се молим за ви. Не си върна. Значи това момче, разговарях там с учителите долу храмаци и неговата класна ли каква е, и казва, понеже, нали, говорим и за дарбите, че и за земните дарби си има хора по-даровити, по-умни. Нали, говорехме миналата, по-миналата събота за равенството. Нема равенство при вас. Един е по-умен, другият е по-глупав, един е по-красив, по-грозен, един по-висок, друг по-нисък, един много нисък. Нема равенство. И тая негова учителка, пътувахме влака, може би казвам, това момче, Слави, се откроява от всички останали. По интелект, по интерес, интересува се. Нали? Откроява, а бе, просто се откроява. Това момче е даровит. И хирург ли са? Нали е хирург? Лекар. Не знам точно на специалността, но не практикува хирург. Не защо. Но завърши с отличие химическия, да. Такова, после завърши медицина. Искам да ви кажа, че не знам защо съм се сетил за него. Може би има нужда да се молим и за слави, да, Господ да го допълни. Да, той претърпя сърдечни операции. Сърдечни операции. Да, има нужда. Има, да, нужда. Но мисълта ми е това, че един има една дарба, друг има друга дарба. Един говори на език, друг тълкува, друг пророкува. Ама не може всички да имаме, всички да сме пророци. Отива в НДК-то, идва това хато или какъв ми вика, вие всички до един сте пророци. Пророкувайте, брати си. И ние мълчим. Майде ви, пророкувайте. Вие някой ми вика, брат Петър, пророкувай. Как ще пророкуваме ти? Как ще... Вие давате ли сметка, какво да ми се пророкуваме? А те разбирали, че цитираш един стих от Библията и това е пророчество. Е това пророчество ли? Нали прочетохте тук? Святия Дух каза, отделете ми Павел и Варнава за делото, за което съм ги избрал. Да слезнат селепки и оттам да заминат за Кипър. Господ ги избрал да отидат там. И това е пророчество. Аз как мога да го кажа, нали, примерно, на някой там от братята, брат Павел, айде, напускай София и отивай в Китай. Не може да се говори на, така, на ишлеме. Пророк. Пророк, ако ти се казва, ако чуеш Божия глас и трябва да го кажеш, не да го криеш, а да го кажеш, ако ти се даде пророчество. Но след това пише, ако един пророкува или двама, другите какво да правят? Да разсъждават, не като папагали, да повтарят и да приемат всичко, без да мислят. Какво да разсъждават? Дали това пророчество съответства с Божието Слово? Или е противно на Божието Слово? Или е противно? И ако е противно, го отвърляш. Отвърляш го и казва, това не е пророчество.
Добре, други въпроси? Или ще се молим? Имаме гости. Имате думата гостите. Ако некои от гостите желая да... Айде, ставай. Може да питам нещо. Кажи се. Примерно, за обикновена литургия прави ли са, когато има годишнина от смъртта? Годишнина? Да. Еми, прави се. Ама евангелистите не правят. Да, точно. Да, не правят евангелистите. Евангелистите, защото знаят, че техните родители са на сигурно място. Ама дали е така? Един Господ знае. Сега, какво може да каже? По въпроса за Бог да прости. Да. Защото тук ме атакуват мен и ме наричат хибрид. Съм хибрид между православни и евангелисти. Когато съм си на село, ние сме съседи с Сонка. И аз чуя, че камбаната бие на умрел. Тя бие един, дан, така е на умрел. Оставам бела и бутиката, изправям се и казвам, Господи, ако той човек е съгрешил нещо против мен, каквото и да е, аз му прощавам и ти му прости. Това е Бог да го прости. Това значи Бог да го прости. А не, че аз ще кажа, Бог да го прости и той отива в тебе. Аз му прощавам. И когато цялото село му прости на този човек, и Бог му прощава. А ако му кажа, това се заяжда с мене, ама заби земята. Е това по-добре ли, отколкото да кажеш Бог да го прощава? Да го осъди ли? Да го осъди. И какво се прави на тая годишнина? Спомняме си за покой. Спомняме си за татко, за мама, за дедо, за баба. Спомняме си за тях. Това е спомен и се казва помен за починен. Помен на славянски, а то е спомен. И ние си спомняме за те. И моя баща, когато умираше, каза на сестра ми. Анче викаше, Анче, па спомняйте си от време на време за мен. Аз съм си отишъл, но вие си спомняйте. Имаме ли право да си спомняме за бащите, майките и родини? Не, да, ама некои казва, че не имаме право. Те са умрели, какво ще си спомням за те? Ще си спомняме. И аз си спомням за много неща. Неща, които баща ми е говорил, аз не съм го слушал. Че той е бил прав. Той е бил прав това, което ми е говорил. Но аз съм професор бил и съм мислил, че всичко знам. И, защото на тая възраст, като останеш на 13-14 години, вече искаш да ставаш велики и ни слушаш баща ти или майка ти, никой не слушаш. А той ти дава акъл да внимаваш какво да правиш, с кого да събираш. Един негов съвет беше, като започнах да работя вече 18 годишни, започнах да си събирам пари да си купа мотор. Защото бях завършил курсовете, те бяха безплатни към ДОСОИБОЩ тогава. И мой инструктор беше състезател по мотоциклетизъм, чурбаджийски се казваше. И искаше от мене да направи състезател. И ми даваше мотора из Борисовата градина, там по алеите с него, да, и си купа мотор да ставам състезател. И баща ми каза така, ако купиш мотор, на другия ден ще стане на парче. Аз не искам моя син да го влача по болници, да му лекуват ревматизъм, крака, ръце и така нататък. Тавкове, нали се обличаме в кожени дрехиве, нали това, мотори? Не, мотор няма да купиш, аз ти казвам. Ще ти изгонам тук, мотора ще ме троща на парче. И минаха много години. И един човек седи на пейката при мене, на нашия вход. Руси се казваше. Руси може да седа. Седи пеше. Как си, какво правиш? Страшни болки. Костите ми болят. Колена, рамене, пети. Страшна работа. Викам, бе, защо да не си работил некъде във вода, да не си бил милион? Не съм, бе. Знаеш ли какъв, бе?
републикански шампион по мотоциклетизъм. Това ми е викал от мотора. Чуваш ли? Да. Чак сега разбрах баща ми, че е бил прав. Това ми е от мотора. Всички кости викаме болят. Ей сега тия дето фърчат, те си мислят, това е, сега е така. Ама след време, какво ще стане? Казвам ви само за един пример. А колко такива примери аз изпомням за баща ми, за тия, и за дядо ми, и за баба ми. За мене те са живи. Те не ме интересуват техните тела, черепите, костите, краката, това. Душите им за мене са живи. Духът на баба ми, духът на дядо ми, душата на баща ми, на майка ми. Ето ние пяхме една песен. Кажи му Господи, че... Нали, че аз погарвам, това е майката. Да, ами, кажи, кажи на майка ми, че аз съм погарвал. И с мене е било така. И тя се е молила за мене, е плакала, аз не съм вярвал. Сега, кажи Господи, че съм повярвал. И даже сънувах сън. Когато чух за първ път тая песен, се помоли, Господи, майка ми, вярвам, че е при Тебе. Тя знае ли, че аз съм повярвал. И сънувам сън, че в един град стъклен, целият свет и в стъкло. Един мъж на около 3 метра грамаден, на едни стълби се изправили и каза, какво искаш да знаеш? Майка ми, дали знае, че аз съм повярвал? Знае, но има малко нещо против теб. Какво? Не споменава името на човек, който не присъства на разговор, защото ставаш първо причина за хубен. Това беше цяло. Първо причина за хубен. Майка ми жива ли? Жива. Знае ли, че съм? Знае. Има нещо против мен. Да не говоря пред хората, които и на другия ден отивам на работа, минава един колега там, Кулев се казваше, винаги усмихнат. Слънчев човек. Той мина покрай нас, отиде си към склада и аз казвам, ей, колеги, ако всички сме като Кулев, колко по-приятен ще бъде живот. И те като почнаха да го псуват и святия друг. Кулев тука ли? Ако Кулев беше тука, ако не беше си отишъл, щеха ли да го псуват? Не. Нямаше да го. Затова не мога да го изпълня това желание на майка. Особено пред невярващите. Не говорете за човек, който не е вярващ. Те веднага почват, то ли бе, то за къв го... Или да го похвалиш, някой да те хвали. То за къв го мислиш бе, то е такъв и такъв. Така че мисълта ми е тая. Не се страхувайте, казвам това, което съм чул, когато почина съпругата на Димитър Куличев, аз сънувах сън, че Христо Власев, че тя се жени. Тя е булка и се жени. И дойде при мене нейната майка и ми каза, как не можа да намери време пред целия си живот да отдели малко време за мене да ми занесе едно цветенце и да помисли за мен. Как не можа? Укор към съпругата на Куличев. Защо? Защото те погребат ли край? Там не стъпва. Не е така. Има тайни. Има тайни и въпрос. Но не е редно да отидеме на гроба и да ги викаме ела мамо, ела тата. Нали? Защото те ги нема там. Там е. Там е това все едно, вие ви острижат косите. Трезата, да. Това и пърдат в гроба, това е. Или си изрежеме ногтите и ги пърдиме, нали? Жал ли ни е за нога? Не, така и с тялото. Тялото няма да ни е жал, макар че има отделни случаи, които тела на свети, които са осветени, Бернадета от Лурд и други, които са запазени, както са си, нали, били. 200 години от тогава, не се разлага. Хората виждат там. Сега опитва се и тия с мавзолеите да ги запазат, ама не става, не се получава. Не е така. Така, добре, други въпроси? Ако се сещате, ако не, да се изправи. Отклоняваме се, да, като поклонно.
А Бойка има въпрос, кажи му. Не, въпрос искам да предложа за молитва. А? За молитва да предложа за Тодо, който не се обажда да не е по-нескъм. Ай, Тодо, бъде. Да. Аз си го подписвам. Да, и преди като ми беше така изключване. Като беше преди това, знае за високото кръвно там и това, тогава изключваше телефона. Затова мисля, че сега пак не е. За Боримира казва, че е изписана, обаче крука е много. Изписана ли е Боримира? Обаче е боли много крука. Поляно. Ляво ме ли да? Ами, това не я попитах. Кое е? Еми, ще се молим за Боримира. Господи, слава да бъде името Ти, вярваме на Твоите думи, където събрали двама и трима от Твоето име. Ти си сред нас и затова Те молим да ни помилваш, да ни простиш каквото съгрешихме и през днешния ден. И в многото говорене греха е неизбежен. Господи, ето великия апостол Павел казва, сега виждаме нещата мрачкаво, като през огледало. И този, който каже, че всичко знае, в действителност той нищо не знае. Така и ние си мислим, че много работи знаеме. Но истината е скрита за мнозина от нас и, и откриваш само на ония, които ти пожелаеш. Ние те молим сега за тия тежко болни хора. Молим те за Красимир, който страда от рак, молим те да го помилваш, да го подготвиш, да приеме мирния договор, да се покая и ако вършил смъртни грехове, да ги изповяда. И ти си готов да му помогнеш, защото сме свидетели и изцелени от рак. Молим те, Господи, за Лили Петрова, молим те, Господи, да й дадеш здраве и сили, за да може да посещава събранията в църквите. Същото и за Емилия Тихова. Молим те за Галяна Николай. Молим те за Стругара, брат Тодор. Изцери ги, укрепи здравето им, за да могат да посещават църквата и да се насърчават и да се ободряват. Господи, молим те за Калинка, за пълно освобождение и изцеление от коронавирус, да не се страхува вече да идва и на църква. Молим те за сестрата и зета на сестра Виолета, също болни от коронавирус. Молим те за всички брати и сестри, болни от коронавирус, да ги изцелиш и нито един да не премине. Молим те за Желязка от Варна, за пълно изцеление. Молим те за Поле от Варна, също за пълно изцеление. Господи, смили се за Мирослав. Ето той е на химиотерапия и има проблеми. Молим те, това са реакция от химиотерапията. Молим те, опази живота на Мирослав. Той е баща на две малки дечица, Господи. Помилвай го, покажи милост към него. Не допускай тази химиотерапия да го увреди така, че да възпали някой основен, важен за живота му орган и да не се стигне до това, което и той, нито ние, нито жена му, нито децата му желаят. Изцери го и върни го в живота, Господи. Помилвай го, молим ти за Петя от Пазарджик. Изгори раковите образования. За Северина, изцери миомата, изгори миомата. Молим те за пълно божествено изцеление на Димчо. Освободи го съвършено. Благослови и съпругата му Гергана, майка му Ваня, баща му Димитър, брат му Красимир. Пази ги, помилвай ги, Господи. Сега те молим и за Красимира, сестра Красимира от Левски ИГ, която е в болница. Пади там с нея и помилвай я. Милост за Пепи и майка му Магдалена. Господи, измили си за Таня и Стоян и Даниел. Милост за Даниел от Варненско, изцери го и дай му съвършен мир. Милост за Гергин, Господи, изцери го и помилвай го. Молим ти за Цветанка. Има сестра Цветанка, майката на Николай. Има болки в костите и в ставите.
и цири костите, и цири ставите, а Николай промисли за съдбата му и за живота му. Молим и ти за Кристина, на сестра Розалия, обременена, обладана, развържи, освободи и цирия. Илу за сестра Иванка, Господи, освободи от този демон, който я кара да кълне. Душе, зъл, на клетвите, в името на Исус, напусни Иванка. Излез от духа, душата и тялото и отивай там, където Бог ти е определил място. Милост за Елия и за Антонио и за малкия им син Теодор. Изцери и мела ръцете и Господи болките. Милост за Никола, 12 годишния младеж, болен от детска церебрална парализа. Благослови майка му Мадлена, баща му Николай, сестра му Деси. Господи, очисти, освети този дом. Молим и те за Цветелина, снахата на сестра Цецка Дойнова, за пълно божествено изцерение. Милост за Мариола и нейните роднини, милост за Мариана, за Теодора, незрящи, помилвай ги, милост за Димитрик, за бабата на Мариана. Милост за Милена, Господи, ето обажда се всеки ден, паника така, не може да спи по цели нощи. Върни и съня, освободи от този демон, който я измъчва. Милост за Цветелина и майка и Валентина и цари колената й. Молим ти за Боремира и цари нейните колена, премахни болките, смили се, Господи, за синовете Кристиян и Светозар. Господи, помилвай ги. Молим ти за Петрана, Петя от Асеновград, изкривен гръбнак и пердета, и цари гръбнака й, докосни се души святи до гръбнака й. Господи, молим ти да се намери 22 годишния Давид, където и да е, да се открие истината, да знаят родителите. Молим ти за Искра, Господи, и цария съвършено. Милост за Калоян, това детенце има запушена ноздра. Господи, продухай тази ноздра, души святи, стопи, ако има там някакво образование и унищожи го. Милост за брат Пламен, за Нева, за дъщерите, зетовите и внуците им. Милост за сестра Иоанна и за Кирил, благослови Господи работата и опази Кирил от този свят. Молим те за Надитялко от Италия и дечицата му и семейството му. Молим те за Иоанна, 38 годишна, която има две бучки на гърдите. И цери гърдите, и стопи тия бучки, очисти ги и премахни. Молим те за майката и съпругата на един брат в Господа, които са болни от коронавирус, и цери ги, Господи. Молим те за съпругата на друг брат, която е тежко болна с инфекция на белия дроб. Може би е същото заболяване. Молим те за брат Тодор от Испания, който е болен също от бронхоплемония. Милост за Десислава от Червен брак. Майка и се занимава с магиосничество. Помилвай я, защити я срещу бесовете, защити баща й и братя Спарух и Снахай. И вразуми ги, Господи, да не се карат, да не се препират, за да не се радва лукавия. Сине Давидо, смили се на тях. Милост, Господи, за Румен. След инсулт, изцери го, Господи, и възстанови го. Молим и ти за Петрана. Пердета, изцери пердетата, изцери гръбначния стълб. Молим и ти за Руска. Има лошо кръвоснабдяване на главата. Господи, продухай артериите, вените артериите, повратите, поврата да се просява съвършено, нормално. Главата й, молим и те за Рая от Благоевград, възпаление на бронхите.
разпалени и болки на ръката, и цели ръката и Господи. И сега те молиме, били от глава на глава, от сърце на сърце. И помилвай ни, Господи, и царявай ни. Душе святи, призоваваме Твоето присъствие. Дойди, Душе святи. Ела, Душе святи. Изпълни ни със силата си, Душе святи. Слава да бъде нивито. Помилвай ни, посети ни и свише отгоре. Ето, Исус каза на апостолите, стойте, докато се облечете в сила. Ето, стоиме, Душе святи, чакаме да ни облечеш в сила. Изпълни ни със силата си. Молим и те и цари главите ни, и цари ноздрите ни, ушите ни, очите ни, и цари гърлата ни, трахеите, и цари белите дробове, и царявай черни дробове, и царявай панкреаси, премахвай язви, гастрити и колити, слава да бъде нимито ти, и царявай генитали, и царявай простати, и царявай кости и стави, и царявай премахвай коксартрози, и царявай колена, и царявай стъпала, и царявай мускули, и царявай кожни заболявания. Алилуя, слава да бъде! Алилуя, слава да бъде нимито ти! И царявай, Господи Исусе! И царявай! Благославяй тия, които те благославят! Благославяй ония, които те търсят! Благославяй ония, които са на болничните легла! Благославяй ония, които са пръснати по лицето на целия свят, наши сънародници! Благослови България! Благослови София! Благослови Йерусалим! Благослови Израел! Господи, дай мир в България и мир в Израел, мир в София и мир в Йерусалим. Слава да бъде нимито ти. Благослови нашите управници и да вразуми ги да не се карат, но да седнат на масата и да разсъждават кое е добро и кое е зло за България. И което не е добро да се откажат от него. Господи, помилвай ни, смили се над нас. Молим и те опази България от катастрофални земетресения, наводнения, градушки. Опази България, Господи! Слава да бъде нимито ти! Милостори за Твоя народ! Господи, помилвай и благослови християните в България, благослови пастирите, свещениците да бъдат по сърце свещеници, по сърце пастири, не обязаност на сила, но от сърце да служат в храмовете и така да бъдат за благословение, канали за благословение. Слава да бъде нимито ти, благодариме ти. Благодариме ти, Господи, на силите. Молиме ти за всички наши брати и сестри, които са болни, които са по болничите се легла, които са по домовете. Молим и те, отвори път за техното изцерение. Отвори сърцата им, Душе святи, влез в домовете, очисти домовете им, очисти сърцата им, очисти душите и духовете им. И изцери ги в името на Исус. Слава Тебе! Молим и те за децата и учениците на България, които ще започнат скоро училище. Пази ги от коронавирус, пази ги от вируси, от настинки, от грипни епидемии. Пази ги, благослови и вразуми учителите. И особено те молим и за ония учители, които ще влезнат в училищата с свободно избираем предмет, религия, християнство, вероучение. Благослови ги стократно да привличат душите на дечицата, за да можете да се спасяват и да наследяват вечния живот. Молим и ти за ония християни, които са били християни, които са били новородени, които са били кръстени, но са отпаднали, но са се съблазнили, но са си продали душите. Дай им шанс като блудния син да се върнат при Тебе. Да се върнат при Тебе, да сключат мир с небето и да бъдат спасени душите им. Алилуя, слава да бъде нимито Ти. Молим и Те за всеки християнин, който отпаднал, Господи, събуди го.
и вар нигова црквата си. Слава да баде името ти. Молиме ти за нашите роднини, нашите сродници, на баштите ни и на майките ни, привличай ги към себе си, благославяй ги и царявай ги. Господи, слава да баде името ти. Благодариме ти, благодариме ти, славиме те, Господи, на силите. Молиме те, бъди с нас. Тук, на това място, бъди с нас, домовете ни, бъди с нас на работните места. Където и да сме, придружавай ни, пази ни и помагай ни, Господи, на силите. Пази ни, когато пътуваме по пътищата. Пази ни ония, които пътуват по въздуха, по морето, по шосетата. Живи и здрави да се приберат за където са тръгнали. Господи, не допускай нито едно Твое чадо да загине от катастрофи или от бедствия. Молиме Те, пази ни, Господи, помагай ни, на Тебе се надяваме. И сега Те молиме, Господи, да чуеш нашата немощна молитва и да изпълниш в сила. Ще се помолиме, Отче Святи, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си свят Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и сила, и слава во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, чрез Бога всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Ева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата и стана и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святия, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се прокланяме и го славиме, на разум с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкрешението на мъртвите и живот на бъдещия век. Амин. Така, можете седнете. Преди имаше едно объркване и се молят да бъде Твоята воля, а другите да бъде воля за Ти. И двете са правилни, правилни, защото на славянски е да бъде воля на Твоя, а ние казваме да бъде Твоята воля. Не се предизнавайте, но е добре, понеже казваме Твоята воля, да не се бъркаме и всички да казваме Твоята воля.
gledam da li Davice Bogovest Belek i to je poeta Bolja, pravoslavna crkva poeta Bolja. E, na Bolja svi svijeta tamo? Na Bolja svi svijeta tamo, pa da sam ja Bolja svijeta. Ne, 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 to je super, ne, to ne, to ne, to ne. За Красимир Рак. Да, Красимир. Да, виждам едно. Не, една му е бол. Красимир е отделно. Не знам, чух. Красимир отделно, Красимир е отделно. Красимир чух и Рак. Да, съм чул. Една му е бол от Рак. А, добре. Слушайте, бе, има друг човек, бе. Ама, когато се моли... Красимир е Красимир. Да. Значи, брат Петра, виждаме едно гърне, е такова, виж, гърне от... Тия са време, това ми те това. Гърне, да. И така бърка една лъжица и казва Боб. И се казва Боб. Да се знае, че гърнето има Боб. Не знам Боба да валува, да лекува рак. Не, друг път ти каза, че може да е друго учение, като е за нея. А, да не е друго учение. Това се е от мене вече. Да, ще говорим. Брат Миро се повтаря, може би, за трети път това видение, то път го виждам отдалече. Неква черна мамарина и в един... се заварява. Да, едно парче върху нея, пак черно се заварява. Обаче този път аз виждам ламарината, парчето обаче електрода с кабела така от време, да само тук, штракне, тук, штракне, ага. За момент знам. Ага. Не знам какво означава тази черна ламарина и тази кръпка върху нея. Тя е малка кръпката, ламарината е голяма. Е, парчето е малко там, дето трябва да се инсерия, но те се опитват с тази химиотерапия да го замърят там. Не знам, защо. Ние повтаряме се видението и за Давид, дето е изчезнал. Пак това видение. Това е нощна картина в гористо планинска местност. Не мога да видя добре, защото така в... Е, както сега съм мрачно, виждам профила на някакви хълмове, но всички са залесени. Вика един като огън, голям такъв огън. Около него не виждам хора. Това... Някъде. Огън. Това беше. На далечно място в планината с огън. Първият път беше огън, втория път върху огън имаше нещо като голяма тенджера, нещо се нарече. Сега само за момент. Ти е скрил някъде, защото. Скрил или са го скрили? Моля. Или други са го скрили? Или други са го скрили. Ами ние се молим Господ да помогне. Но аз имах един колега, това е Боян. С него бехме на Перииздор, работихме там. Няколко месеца на циментовия завод, монтажа на циментовия завод. И той ми е разказвал, че като е бил на 17-18 годишен, с още един приятел са избегали, качили са тук от София във вагоните с въглища, товарили са се там по Варна, там са се качили за някакъв кораб и са се заровили пак във въглищата, те въглища сигурно са товарили кораба. И оттам са излезнали, корабът бил в Алжир. И вика родителите, целият свят ни търсят, а ние сме в Алжир. За нея и той да е направил някаква такава. И после историята му, че е признал и в чуждестранния легион там, разказвам ни какви ужаси, пълно е с скорпиони, не смеят да спът, защото скорпионите ухапели си заминаш. Не, много боли, брате. Много боли, ужасна е болка. Ужасно боли. Не винаги умира. И казва, креватите ни са поставени, те са с железни крака и са поставени в такива съдове с вода. Газ. Газ, за да мериш и да не се качат скорпион. Такова мъчение, вика, съм си намерил там в Алжир, избегах, вика, да търсиме, нали, млади хора, нали, търсят нещо да се прославят, да не ви това момче, нали, да е направил също, да ви да е догнал, да нека и да не се обажда за родители, ама да се обади, те се притесняват. Червен бряг, някаква сестра. Ти си слава. Да. Самата тя също да се моли за защита. Самата тя, тя се моли. Тя, не се молим за... Моли, за защита. Моли се, Господи, моля ти се, ама много хубаво се моли. Жената, обаче, ето, кой е виновен?
майка ти здрава сме люста. И тя не знае тая майка какво прави и къде. И на себе си, да. Започне да благославяш Господа. Благославяй Господа. И аз чувам този стих. Славете Господа, защото Той е благ и благославя от края до века. Амин. Това го пише на некоко послание. И да го благославим, славим. Почна да се моли за управниците да казваш Господи така, да се съберат и да направят това, да направят това. Да не се карат, да не се ругаят. И аз чувам две думи. Не могат. Това чувам това казвам. Не могат. Те не могат. Не могат. И техните собственици имат държава. Е, може ли могат, защото са се вързали някъде. Им разрешават. А? Уния не стоят за тях, им разрешават. Или то, който е в тях. Театъра е ми, да, това е заедно. Предишните богослужения съм стана въпрос, че има хора, които се страхуват да идват на църква. Ами в самата Библия пише, не спирайте да се събирате, както някои имат обичай да спират да го правят. Значи... Обаждат ми се и казват, страх. Страх е дойдат, тая коронавирус. Абе, не бойте се, бе, не плашете, ето сега. Ние сме тук, нали няма... Ти чете статията, микробиолозите са взимали натривки от всякъде от църквата и не са намерили микроорганизми. Факт е, това е факт. Но разбира се, според вярата да бъдем, няма да се чувстват добре. Ама би сега, ако Господ, като стара за битресението, големото във врата ми беше там и аз имах квартира. И те ме питат. Питам, ама ще бегаш ли? Викам, не, аз не бегам. Обаче гледам и с това. А, имахме един такъв арабин, беше им дошъл на гост. И Самир. И Самир, като ни разбута там, ще събори масата, мина под масата и надолу и парче и бута хората. И като погледнахме из прозореца, хората така излизат. Тълпи от народ. И викам, айде, ние ще слезем долу. И тия Мириан беше, тая мексиканка. А Самир отишъл на полето, там и стои сам. Те около входовете. Самир! Самир! Ела тук! Глупаво е да загина под тия панери там. Абе, ела тук да те питам нещо. Питай ме. Вярваш ли в Аллах? Вярвам. И ако Аллах каже на един ангел, иди ми донеси душата на Самир, къде ще избегнеш? Къде ще избегнеш? Е, верно, ама все пак, ако съм на полето, ангела моя да ме прощади. Няма да те прощади, бе, човек. Няма. Ако Бог е пратил ангела да ти вземе душата, зимата, има един такъв пример, някой царува, че дошла смъртта. Между другото и аз съм, че дойде един череп, един телец срещу ме в името на Исус Дух на смърт, мат, вън. И тя си отиде. Обаче това е побегнал. Вместо да й каже на Дух на смърт да се маха, побегнал. Качил се на един кон, бегал и стигнал до брега на морето. И коня за там не мога да търчи. Казал, ей, избег смъртта. Седнал на един камък там. Некой го потупал по рамото, обръща се, смъртта. И казва, Исусът ти беше тук, на този камък да умреш. И аз те чаках, а ти се забави. Айде, тръгвай. Не може да избегам. Къде ще избегам? Не може. Само Господ да покаже милост. Ама нема вечно да живее. Живее 50, айде 100. Ето, брат. Повече бе, 96-та ни кажа, 95-та за да вършим. И продължава. И 100, и 105. Той казва, че Бог опрели до 120. Не знам дали ще може да издържи до 120. Нека да издържи, а после... И пак трябва да си отидеме. Къде отиваме? Отиваме си дома. От дома си отиваме. Има 118 годишна японка, така че може. Вот 15.
118 годишна японка. А, 118. Имаше един 137 грузинци беше към вечерно време. За Димчо и неговите роднини близки да се надяват и да вярват в Бога и всички проблеми ще бъдат разрешени. Амин! Да бъдат разрешени всички проблеми. За Христина. Христина, виждам една бяла крава на ливада, на морава. Пасе на ливада. Не знам. Не пасе, просто я виждам. Създигната глава е. За паник атаката. Ако не може да спи, то жената с паник атаката. Ако не може да спи, да чете Словото, да се изповядва по мирния договор, да се моли и да пости. Това е единственото лекарство. Същото и за Йоанна с буците на гърдите. А за болестите пак ми се дава това, за всички видове болести. Мъдрост, разум и знания, вяра, надежда и любов в Христа Исуса. И болестите ще бягат от вас. Така ми се дава от сърце да се молиме за тези, които ни тормозят и ни пречат с тия блокади. Защото, съгласете се, ето, правителството, управляващите дават средства. Само, че тия средства трябва да бъдат изкарани от някъде. Другото ще е хиперинфлация. Да се молиме тия да се вразумат, да не пречат на хората, които изкарват национален доход. Ми пак да си протестират, ама да не пречат. Пред Александър, не си на площада, да си направят там и да викат да не пречат. Народното събрание им е точно там. Да, то е то народ. Няма да постигнат нищо ефективно. Заблудилите се и отклонилите се християни. Някои ще се върнат, но не всички. Някои ще се еми, които се върнат. Ние трябва да се молим. Аз усещам, че тия хора трябва. Много хора, ето сега, идват страх от коронавирус. Обаждат ми се по телефона. Брат Петре, страх ти е, имаме семейство, имам деца. Дай си Боже. А децата утре ще идат в училище, бе. Къде ще ги държиш? Къде ще ги пазиш? Същата работа като Семир. Където и да бяга, ако Господ не го пази, не може да се опаси. Страха е голема работа. Ще ви призная, че аз съм напускал църквата и известно време не съм бил на църква. И като се върнах, брат Петър ми каза, добре дошъл. Нито ме е питал къде съм бил, какво съм правил, но ми каза, добре дошъл. И ето, тук съм. Хората, които не са ходили доста време на църква, дявола ги лъже, че сега моли хората, ти какво стана, ти си отпаднал, ти защо не ходиш? Никой няма да ви пита. Кой ще го пита, всеки си идва, моли се, могъл си дошъл, си не си, могъл не си дошъл. Вратите на църквите са отворени. Кой когато иска тогава. Искам да кажа нещо за Мирослав. Една моя близка си отиде на бърза ръка в химиотерапия от рак. И аз имах откровение, че тя до една година ще си замине. Тя си замина много по-бързо. Оня ден имах череп за него. Нищо не искам да мисля. Не го записвай и от това изказване, защото не е за насърчение на Мирослав. А той си замине, той и аз съм свидетел на колко хората заминаха. Аз казвам за не, за моята близка, за него не. Дай Боже да пък той да оцеле. Аз съм свидетел на брат Стефан, казвам го, той имаше рак на аортата, не може да се оперира и ходеше на химиотерапия. Но посетихме го у дома, у тех, молихме се, макар че беше на химиотерапия, днес е жив и здрав. И работи в библейско дружество. Брат Стефан е жив и здрав. Бог го изцери, макар че беше на химиотерапия.
А Павлина Барковска без химиотерапия. Павлина Барковска, но всеки лошото е, че не можем да си опазиме. Исус каза на този 38 години, дето беше парализиран. Иди си, не съгрешава и вече, за да не те сполети нещо по-лошо. И аз съм свидетел на маса християни, които Бог ги цели и след това ги постигна по-лошо. Защото се върнаха, продължиха да си вилнея там в греха, върнаха се болестите и ги отнесе. Не може, който е крал да спре, казва апостол. Който е лъгал да спре, който е блудствал, прелюбоден да спре. И Бог ще го помилва. Но след като го изцели и пак се върне в греха, ще му се случи по-лошото. По-лошото е, знаете какво е. Добре, да завършим. Брат Христо има да кажа. Християнското интернет пространство се носи една на някак светия. Следното нещо, ако вярваш в Бога, защо се страхуваш? Ако не вярваш в Бога, на какво се надяваш? Не знам, има ли някаква мъдрост това? Сега, също в това пространство на мен ми изпратиха, че има план на франкмасоните да унищожат 80% от населението на Земята. Обаче, откъде, ако унищожат 80%, откъде ще взимат тия средства? Каква е сега? Кой ще им работи? Тия 80% от населението. Това е лъжа. И хората ги е страх сега и се оправдават. Масоните са виновни. Знаете ли кой е виновен? Греха. Ние никъде не пише в Библията. Първия свят погледна Господ и виде, че е настанал страшен разврат и реши да унищожи люди и добитък. Погледна Господ от Садам и Гомор и какво виде? Ами същото. И Аврам. Ако има 50 души, праведният съдя ще допусне ли да загинат заедно с тези? Няма да загинат. 40, 30 изтигнаха до 10 и ако имат 10, няма да загинат. Ще запаса градовете на Содом и Гомора, ако имат 10 души праведници. Няма. Колко беха? Един. Един Лот. И те му казаха ангелите. Ако имаш роднини, зетьове, други, събери ги, помогли им да ги спасиме. И по край него се спасиха двете му дъщери единствено. Другите вих, да, ти си шегуваш, това са глупости. Така и днеска, греха е виновен. Не масони, не комунисти, не фашисти, не социалисти, никакви. Виновен не греха. Запомнете го. Моя и вашия грех. Да отстъпи ми от греха. Сънувах сън. Там го казах. Тук го повтарам. Намирам се на огромен площад. И е страшна бъркотия. Хората бягат насам-натам. И аз казвам. Чуйте какво казва Господ. Дойдете при мене всички отрудени, обременени и аз ще ви успокоя. Чувате ли? И тоя народ като се юрна срещу мен идват. И аз им и... Абе, не при мене, бе. При Исус Христос идете, бе. При Исус идете. Ще ги спаси ли Господ? Ще се откаже ли от думите си? Дойдете при мене всички отрудени, обръвени и аз ще ви успокоя. Дойдете, бе, хора. Дойдете. Добре. Да се молим за тия братя Пламен и Нева, Елия и Антонио и други брати и сестри, които ги е страх да дойдат на църква. Господ да ги помилва, да ги освободи от този дух на страх. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с църквата на това място, с църквата на Господ Иисус Христос в град София, в България и в целия свят, от сега и до века. Амин! Господ наистина да бъде с нас. Брат, един момент. Следващия път сме на 8, не на 7, а на 8. Ще бъде вторник. На 8, във вторник. Във вторник, запомнете го. И ако
е удобно за всички, може да продължим с вторник. По-нататък.